Българското национално радио в ерата на новите технологии.
тази вечерна есен, не, есен на вечер. Вечерна есен, да. Започнахме с едно ню диско звучене. Някои хора сигурно ще ни нахейтат за това, но реших малко да изкомерсиалея от началото. Днеска много комерциално шоуто, защото ще имаме комерциален гост в последствие. На парчето беше на Climbers, It's All I Need. Да. Сигурно ще не е Climbers. Е, добре да е Climbers. Не, не, Climbers звучи много по-българено, но яко. Българска група Climbers. Да. It's all I need. Какво имаме нужда в неделя вечер? Имаме нужда от хубава музика. И затова сме тук. Нашия екип, заедно с Ива за сега. И с Веселин. До мен и аз с Петър. И този екип ще ви подготви. И ще ви предложи. Тоест вече е подготвил. И ще ви предложи много хубава музика. Надявам се да оцените по достоинство. Предлагам направо да продължим към рубриките, за да може да се гмурнем в интервю с Кристиан Велков, който след малко ще проговори и той. Първа рубрика, както знаете, класика в жанра. Този път е наистина класика, защото от 97 година и е парче, което го знаят сигурно в абсолютно всички видове, как да се изразва, всички фенове на различни видове жанри, да, не само на електронната музика. Защото парчето го пускаха по телевизия Viva, примерно. Да. Парчето е на The Who. Право сега ще го видите, ще се сетите. Всъщност, парчето, мисля, че е ексклип, нали? Да. Идеално.
Веселина и Веселина. Пускаш партия, не знаеш кога ще свърши. А, защото се разговорихме с Никола тук в апаратната ново. Аз даже не мога да си представя, че... Откъде си намерил това парче? Аз това само на касетка съм го чувал. Еми, някой пич сигурно на касетка, ако има късет и го е рипнал и го е качил в YouTube. Откъдето аз го свалих. Да. Сега от старот, от миналото към новостите. Има ли някакви новини? Ти имаш ли новини? Аз имам, да. Ти имаш ли новини? Не, аз нямам новини. Е, как бе? Айде. Всичко, всъщност новината аз... Каква новина имаш? Имаш, че Свен вече идва на 23 ноември. Примерно, да, 23 ноември. Това всички го знаят вече, но ние ще го кажем, защото той ни е нещо като гуру. И очаквайте специално покрай това идване на Свен Вет, нашия специален брой може и посветен на него. С... Няма да е първия. Няма да е първия, да, посветен на него, но с много награди, както обикновено правим покрай Метрополис. Много да има този път. Даже се надявам нашия кореспондент Витяс. Член-кореспондент. Да подготви нещо по-специално с Свен Вет. Много очаквам да каже, ти си Свен Вет, you're listening Soap Factor и аз мога спокойно да се пенсионирам в радиото. След да. Нещо подобно. Друга новина идва от далечния запад. Сега пак тръгнали сме по комерциалната, по комерциалния наклон, да продължим по него. Един продуцент, който аз следя много отдавна, казва се продуцента Quote von Stroke, един младеж от Детройт. Не, той от Чикаго, но първото му парче беше Who is Afraid of Detroit и затова може би Детройт ми е в главата. За той издал стотния си релиз и по случай на издаването е стотния си релиз, съответно направил и албум. И знам, че сега ни слушат доста експерти в електронната музика, които ще кажат, ах, какъв е то Quote von Stroke, не трябва да се слушат такива, как да го кажа по-меко, толкова мейнстрим не трябва да се слуша, но в всеки такъв албум понякога попадат много интересни парчета, защото тези хора не са случайно и толкова известни. Да, аз съм кривал в албум на Бенни Бенаси много интересни парчета. Не беше Бенни Бенаси, а Том Крафт, извинявам се. Бенни Бенаси чак толкова интересни, не може да произведе с двата си звука там, не знам как ще успее. Да. Та, аз предлагам да чуем това парче на Quote von Stroke и вие сами за себе си кажете дали ви харесало или не. Ние тук ще кофеем. Okay. Okay. Can't wait. Okay. Okay.
Ванчо, много характерен звук за Code of One Stroke, особено с този клап. Сега ще направя един клап пивче. Ма ще гледам по-далеч го направя. Клапване. Там през половин време на сминки. Много приятно звучи и много характерно звучене. Целият албум, който между другото е поздрав за Никола, защото албумът се казва Urban Animal. И тъй като Никола е нашето животно градско, което както до сега ни пускаше в неговото предаване Urban ъгъл. Сега искам да кажа Urban Corner, от Urban ъгъл. Ни пускаше рап, ние сега ще пускаме урбанистични електронни парчета за поздрав за същия Никола. Така. Сведете си албума, няма да съжалявате. Има много интересни неща, много по-добре от новия албум на Тод Тери, в който е абсолютна буза. Макар че сигурно пак същия Никола, който спомнах преди малко, Тери, много ще му хареса. Който правеше на времето Drum & Bass Jungle. Да, сега някакъв фристайл албум е направил. Фристайл. Никола, слушай, много готин албум на Тод Тери. И сега вече може да кажем добре дошъл на нашата пеперуда Кристиян Велков. Здравей, Кристиян. Здравейте. Здрасти, Кристиян. Защо пеперуда, Кристиане? Защо ли? Ами интересен въпрос, защо пеперуда? Не знам, това е едно място, на което аз обичам се прекарвам свободните дни и защо да освобождавам всякакви емоции, били те добри или лоши, всъщност. България ли е това място? Да, това е в родния ми град, между другото. Сливен, Сливен, да. Град прочут. Да. Град на вятър и на студ. Да, много добре е казано. Да. Добре. Колко време беше Какавида? Колко време бях Какавида? Може би докато стигнах 15 или нещо такова. След това изведнъж почнах да пътувам по партията и да се озовавам в разни зали с 2-3 хиляди души, което беше така... Това в кой период е било? Сигничър. Не ми казвай, че е 2000-та. Еми не, малко по-късно е. Ага. Малко по-късно. Значи, отегенето точно... Да, ти не си точно като нашите тук истории. Не, но Егене. Въпреки това Христо Ботев фестивал на... То си продължиха доста време. По морето и така нататък. И тогава и реши да станеш диджей? Ами... всъщност винаги съм таил някакъв интерес. И той е бил конкретно към пускането на винил, грамофони. Той е сетъп, нищо друго. И в един момент в началото трябваше да... В началото, между другото, ползвах трактора, тъй като нямаше нищо друго, с което да си играе. Тракторист? Имаш и други програми, ти не си ги знал, явно. Ами не, тия там... Симулатори на CD плеери. Mix Vibes. А, не, не, тия не можах да се спогодя нещо с тях. В никакъв случай. И коя първата плоча, коя беше? Първата плоча? Ми първо си направих една поръчка, си спомням, бях толкова ентусиазиран, като ходих към почтата да я взема. Беше... беше нещо много минимал берлинско, тип 2007. Нещо такова. Които сега стоят на един рафт и аз не ги пушам, не ги слушам или пускам изобщо. А защо, срам ли те от избора ти тогава или? Не, не, просто преминах през едно звучение тогава и сега съм на нещо по-друго. Не си единствен. И ги преслушвам пак от време на време и така доста приятно. А ти иначе с какво, в смисъл, работиш и нещо друго, освен диджействането? Ами да, всъщност. Каква е професията ти? Това през работните дни от седмицата и часове се занимавам с административно-корпоративни дела, което така е нещо... В България диджейство трябва да се подхранва с нещо друго, защото само по себе си много трудно може да съществува. Просто не сме джурмани. Скучна ли ти е работата? Не, никакъв. И изтрестяваш ли по време на диджействането ти? Тогава ти поникват криле и... Да, ами в интерес на истината слушам много музика, докато работя. И по този начин изолирам какво си говорят колегите и някакви странични неща за техните си задачи, примерно. Аз имам мои си неща, така че постоянно съм earplugged. Твоите колеги сигурно слушат много електронна музика, както в повече такива корпоративни среди. Ами, може да се каже, не, не съм. Не съм той от тази прослойка, не. Да. Не. Айде, италианския композитор мисля да пуснеш. Ами да, значи аз това парче не знам, аз се чудих как не съм го пуснал до сега, защото това стана хита на лятото, дете се вика, летното хитче. Ама летното хитче къде? В Ибиза? Ми насякъде.
В България. Българската и биде. В смисъл, насякъде се върти това парче. Аз също го върта в главата си. Даже го пуснах веднъж на една парти. На Балкан Стейшн. Бях ентия, който го пусна. Все пак. Парчето на Сам Паганини и се казва Полиестер. Иве. Да, Полиестер. We'll be right back.
трябва да си кажа сам пъгни, Body to Body, Body to Body винил. Body to Body? Body to Body. Да се лигаваме сега, Body to Body. За Кокум Рекординг се е записано, то това е такова хитче. В смисъл, Кокум си Кокум. Очакваме ги да ги чуем на 23-ти. В зала фестивална. 23 ноември. Между другото, много хубаво, че е зала фестивална. Да, и аз много се зарадах, като видях. Да. Просто някакси, не знам защо, но им чу, че тази арена Армеец е прекалено претупан за такива партита. Аз не съм влизал. Аз не съм влизал, но... Еми, откъде знаеш така? Ами, смисъл наблюдение, които имам от снимки и такива. Не, не от снимки, разбрах, че не може да се пушат цигари и такива. Ето и за фестивал няма да може. Дали? Еми, много ясно. Аз не съм видял парти, на което да не може да се пушат цигари, че стига. Смисъл в зала парти. Само в арена Армеец само да се случи, защото е много я пазят още. Моя теория. Е, хубавото на зала фестивал е, че няма седалки, има пейки, които са дълги по 100 метра. По продължение на залата и много хубаво се спи. Да, точно това е, да. Но мисля, че и в Армееца има някакви седалки, не знам дали допускат публиката до тях, когато има парти. Там може да има хотелска част. Не съм ходил на Каркос, признавам, не отидах. Не отиде. Не отидах, да. Добре, тук е Кристиан. А ти, Кристиан, беше ли на Каркос? Не. Ето и той не пуснах. Много хора пропуснаха това парти, не знам. А какво няма да пропуснеш? Какво няма да пропусна? Може би ме караш да направя кратък анонс за предстоящите събития в София. Може би така правя. През зимния сезон, ами интересни неща се очертават, ако трябва да съм честен. Така радвам се, че все пак има, макар и само няколко крюта, които решават да направят нещо. До Коледа това, което ми излиза така, първо е партито на 12 октомври, което правим в 4-1-4 с момчетата от Атмосферик. И след това... Само секунда, другата седмица е това, нали? Да, това е следващата събота. И момчетата от Атмосферик имаш преди Мишо. Мишо винаги е мултипъл. Мултипъл, така е. Моето уважение към него, наистина. Да. Но вие трябва да се обръща към него. Абсолютно, с голямо уважение и респект. Всъщност, ако отворим темата за самия фестивал, колко време съм прекарал там и в какви неща съм участвал за изграждането му, може да си говорим до полунощ, може би, ако отворим скобата, но не, бих искал да кажа и за другите партии, които ще се случат до Коледа, и те са всъщност... Разбрах, че в края на октомври ще идва Фин Йохансен в София, което е така много забележителен човек и диджей. Той е така виден журналист за Resident Advisor, притежава десетки хиляди издания, колекционера, пуска изключителна смесица от хаос, техно. Те го виха на Мело преди няколко години, но аз не бях в България тогава. И другите партията, които се очертават до Коледа, са също второ издание от Contemporary Techno Structures с един гост от Италия на 14 декември, ще е това. Пазим го в тайм, гост? Не, гостът е Клауди Пирси, който е така приближен на Андрея, който е друг италянец, който живее в София в момента. И така. Попрякор днес. Да, попрякор днес. Който е гостът ни следващата седмица. Втория гост. Всъщност първият е от Берлин. Всъщност родом от Испания, но... Как хубаво се случва? Моля? Ти каза ли колко се случва? 4-1-4. Бившото е X-4-1-4 и сега новото име още не съм усикнал. 4-1-4 студио ли? Не. Да. Студио 4-4-4. Новото ми име е 8-2-8. Както и да е, това е... Та там в завода, нали? Да, да, в завод Витуш. Да, това е в завод Витуш в Черни брег. Да, да, съм сходил, знам, сетих се смисъл. Доста емоционално място за доста хора. И? Друго? Друго... Ами нека, ви... нека да дойде новата година, пък да видим какво ще стане така. Добре, Кристиан, добре. Да. Има партията. Има, ако... да. Има. По-важното е да има хора, между другото, тъй като партията са фактор, който се обособява около хората. В смисъл такъв, има хора, които могат да правят ивенти, но ако няма кой да ги посещава, съответно... Пак ще, не искам да зачефам старата тема, да, за сцената, че това, да, е голна тема. Не, да, нека сцена, нека, да, нека не... че уредяхме тук наистина, да, последните години в сравнение с 2000. Наскоро гледах едно
Някой е рипнал пак от видеокасета от предаването Споко, ако си го спомнеш на времето. Да, имаше репортажите от... Имаше репортаж от втория Street Parade, да. И го изгледах целият. И такива смесени чувства му взеха. В смисъл, хем и стана яко, хем и стана гал, че се на толкова удар тя. Да, ми... не знам, аз... Просто толкова много хора сега да се съберат по улиците на техна електронна музика. Не, аз не мисля, че вече е съвсем друг филинг от цялата тази електронна сцена. В смисъл, хората едва ли ще тръгнат по улиците. По-скоро сега ходим по планините и... Той кои няма тръгнат, кои вече не слушат изобщо електронна музика от тези, които са били тогава. Да, защото то би било като една вълна, нали? Добре, аз любимия ми въпрос за нашите гости. Кажи и сега, ако има книга с твоята автобиография, как ще се казва? Ами, ако има такава книга, най-вероятно ще се казва нещо от сорта на Между два свята или Теория за паралелната вселена, тъй като това, което ти обясних с работата и клубинга, са две, да, два антипода, в смисъл постоянно ги комбинирам в идеална сфера. Корпоративна работа. Да. Точно така. Аз пък си представам, че точно най-големите клубъри са такива в, нали, в женевето си с някакви спрятани с костюми, които са тият, като разкъсват костюми. Да. Да. Добре. Очаквах повече да се запънеш на този въпрос. Ще трябва да го махна от question list. Ти си бил дълго време в Англия. Да. Там сцената... сцената, внимай, тази дума е забранена. Да, не сцената. Ходи ли по партите? Ами... да, естествено, че ходих по партите. В смисъл такъв... там беше доста дефиниращо, след като тук видях главно... Тук знаете винаги, че сме с няколко години назад във времето, поне музикално насочено по партията и така нататък. И тук аз заминах с този old school techno feeling. Нали, коя година било това? Еми 2008, 2007, 2009. Ето вече беше минало. Аз заминах 2009. Ето 2009 отдавна беше минало old school techno feeling в България. Да, но аз предимно по такива партията ходих преди това. И когато отидох в UK всъщност... Не, всъщност преди това вече бях почнал да свалям темпото. Нали, да не е чак old school techno. 2005-та навлезе, то така наречения от мен е нов минимал. Сега аз не знам как го наричат другите хора. Ами не, аз просто съм ходил по някакви други събития тогава. И да кажем, че в UK всъщност видях това, което в момента се случва в цяла Европа за първи път. Сещам се, първото ми парти беше с основоположника Холан Аткинс. Това беше първото място, на което отидох там, в същия град. И това беше в едно ресторанче. Вярвате ли ми, че това беше едно ресторанче не по-голямо от тия двете стаи в момента. Където през деня си е такова супатерика и после бутат масите, ваят грамофоните и почва партито. Там е супер неангажиращо от към това да има перфект сетинг, клуб, изолация. Много добър саунд. Не, по-скоро може да има и някакви места като малко фотостудио, което за една вечер да случва нещо. Но има и много добри клубове в същото време. И има много крута, които решават постоянно да експлорват един жанр, друг, трети. Те даже са по-скоро, те имат разни връзки на ниво лейбъли. Примерно едно крю уважава няколко лейбъла от Хамбург и няколко от Берлин и само тия диджеи се въртат през техния ивент в Манчестър. Реално. То това е града, да е, в който съм бил. И така. И после като се върна тук? После като се върнах тук, продължих с около атмосферик фестивал. Накратко. В смисъл по-deep sound. Значи ти пускаш по тази точка, че ти знам. Да, по-deep sound, по-natural някакси. Не си падаш по... Това тек звучене, бенгинг. За... Не, падам си по всичко. Падам си по всичко. Аз между другото, ако трябва да съм честен, моята колекция е доста разнообразна от към изходни точки, в които можеш да оперираш, ако решиш. В смисъл, носиш 50 винила, от едната страна ги пускаш един сет, от другата страна ги пускаш друг сет. Съвсем различно звучене. За днеска предвидил ли си нещо или ще импровизация? Ами не, аз това, което правя, само селектвам. Да, не. Тоест, това идва с мене, това не идва с мене. Това е което правя. В смисъл, днес ще ни проведеш през някакво пътешествие. Навярно. Е, разбира се. Надявам се,
Това е Кристиан, не случайно му казва Time Walker. А да, всъщност, ти имаш ли псевдоним DJ-ски или си казваш да, Кристиан? Time Walker. Time Walker. Джони Уокър. Може би това те... Може би те вдъхновило. Не, мрази Джони Уокър, между. Да, всъщност, просто аз казах така. А твоята селекция, Веселина, днес какво ни очаква? Парче номер 2. Значи, нали казах, че ще... Той има още доста време. Мисля да завършим с Интери... А, чакай, я дай... Моите парчета. Дай, пусни... Добре, Ива, има едно парче. Не, той е клип. My Morning Jacket се казва. My Morning Jacket. Всъщност, клип е... Макар че да не е клип, просто съм го избрал като клип, защото се вижда обложката. Тя е доста хипстърска. Става дума за една рок банда. Американска рок банда, която пуска... Не пуска свири, психиделичен рок и ето такива много странни парчета. See you.
човек, какво ти става? Нещо меланхолично настроение ма, че те обзава. Добре, ако това парче беше на Chemical Brothers, ще да бъде електронна музика? Не. Ами не, ама точно това е, че това звучение си е съвсем електронно. Има една друга банда немска. Добре, значи... White is Boys Alive, които пак имат много подобно. Всички Dance Hitch от 90-те, значи са свърх електронни, защото там още повече да играят синтезаторите жестоко. Еми, може да са по-електронни от сам Паганини. Еми, хубаво, аз съм ги слушал като бил малък. Със сигурно са по-стойностни от сам Паганини. Аз още си ги харесвам и си ги уважавам, така че... Да, даже може да ми дали това сега да послушам електронна музика след това. Еми да. Така че релакс. Ето, виж, никой не ни нахранил в чата. Да. Всичко е наред. Може би, защото няма кой. Това стига днеска много се шегуваме, извинявам се, Кристиане? За което ви дразни това. Кристиане, ти слушаш ли нещо друго? Ти каза, че имаш голям избор от всяки жанрове в кейса. А освен електронна музика, нещо друго? Послушваш ли? Не, за кейса по-скоро говорим за един жанр и различно звучение. Mm-hmm. Различни насоки и така нататък. И структури. Но в интерес на истината, да, слушам друг вид музика. Обикновено аз имам някакви корени с хип-хоп и така нататък, но и как да ти кажа, в смисъл има, аз по-скоро вече не ги деля на жанрове, има на артисти, има някакви инди банди, които от време на време преслушвам. Сещам се за албуми, примерно, които съм слушал преди 3 години, някакъв единичен албум, който съм си свалил, съвсем off-topic. А в колата? Видях, че караш кола. Да. Колата какво слушаш? В колата постоянно слушам музика, в интерес на истината. Там не слушам техно, доста рядко слушам техно, там слушам разни по-живи неща от към темпо и структури и така нататък. Примерно, напоследък се намерих един стар диск с дъпстеп, който така ме кара да избухвам по кръстовищата и хората да ме гледат с очудване, обаче. Да. Добре, че си чуваш двигателя. Не. Никога. Аз в града като карам... Зависи също, да. Много е. Това зависи в колата, да. Човек може да слуша всичко. Да. Техно, ако слушаш, сигурно е опасно, защото може да много бързо нещо. Не. Съсредоточваш се. Просто искам да ти посоча... коментара. Имам си чат. Благодарен съм. Давайте, това. Пишете в чата. Да, не се защото... притеснете. Това да ни е... Мет ни капе на душата, като не пишете в чата. Дори да ги нахраните. Да. Хубаво да има обратна връзка. Къде са ти любимите места в интернет? И кои са ти? Къде са? Аз съм в интернет. Кои са? Любимите места в интернет. Ами, то е ясно, че всички днешно време прекарваме повече в разни фидове и скролване надолу. Знаете как е, не знам, предимно... Корпоративна дейност. Не, имам предвид всички тия... Twitter, Facebook и така, всички социалки. Да. Не, социалките... Но... Да, те програмират места, ботове. Не, всъщност, в интересна истината нямам толкова много време да прекарвам. В миналото беше по-различно и там тогава прекарвах дни наред в четене на блогове и така нататък. Има много блогове, през които съм минал, някои от тях вече не функционират даже. Да кажем също... Ако искам да се... Зависи дали искам да се разсея или нещо ново да науча, прочета за някой артист и така нататък. Всички знаем големите платформи, като Resident Advisor и така нататък. Но там вече съм спрял май да следя какво се случва. Имаш ли любим лейбъл? Не, много са. Не можеш да... Не. Добре, някъде се записвал за някакви нюслетери от даден лейбъл или от даден магазин. Мен е интересно от кой магазин, най-малкото получаваш нюслетер или така нещите писма. Не, аз честно казвам не мога да следя в почтата си всички тия спамове, които пристигат. По-скоро аз следя разни неща, които вече нямам нужда да ги имам в списък като... някакъв фит или нещо, аз просто се сещам Google в някакъв блог, виждам последния пост, те говорят за новия албум на дарен артист и така нататък. Така че... Така някакви нецензурни изрази започаха да върват в чата. Аз чудесно. Да, Петър кара так ирмонично. Доста е дълъг списък с блогове. Наскоро една позната ме накара да изпратя някакви източници и така нататък. И аз като почнах да пействам линкове постоянно, накрая
Не знам тя докъде е стигнала все още този списък. Много се. Добре. Аз чудя дали да не... Екстравелта колко е дълъг? Не е дълъг. Не е дълъг екстравелта. 4 минути и 48 секунди. За да не му отрежем от хубавото време за пускане. Направо да го оставим да си пуска човека тук, да не за... да да. Тормозим. Имаш нещо да споделиш последно, което си искал да кажеш, ние не сме те попитали случайно. Да. Нещо, ти това е много трудния въпрос вече. Ето сега е момента да кажеш на света какво мислиш. Ами, мисля, че... Да кажем, неделя е времето, когато всички си даваме малко равносметка за цялата седмица и се надявам това, което ще пускам да допадне на хората, не е типичният клубинг саунд, който си представям или който съм виждал или който тепърво ще виждам. Но се надявам да остана доволен и много ви благодаря за поканата. Надявам се да се виждаме и с вашите слушатели по... По-скоро по клубове и партията, отколкото онлайн. Разбира се. Винаги това трябва. Ами, това да. Беше от нас. От това беше Селин. Това беше Петър. И от мене Петър беше всичко това. И от нашите... Нашите девойки, които се грижиха това да има звук и картина. Предаването с Фактор. Весето и Ивето. Ивето и Весето. И Митко се появи. Да. Ами добре, това беше всичко за тази неделя. Очаквайте ни следващата неделя, когато гостите ни бъде. Ти знаеш, ти си го написал. Ами, аз съм го написал, само че... Не е потвърдил. Не се знае кой ще бъде гостът. Също се трябва да проверя в Google календар, защото в момента наистина ми избягат главата. Имаме диджей от Метрополис, гост. О, да. Да, да, това беше точно за следващия път. Штайн, диджей Штайн. Штайн, Стейн. Стейн, Штайн, доколкото знам той. Както е. Ще разбереме като дойде, като ни бъде гост. И предстоят и много интересни гости въобще този месец. Слушайте ни, логвайте си, знаете, имаме Facebook страница. Там обявяваме нашите събития. Да, също можете така. Също така да ни отправите една тежка градивна критика. Няма проблеми. Ще го ще се слушаме. Още не сме получили никакви парчета относно кои парчета би трябвало да се изстрелят в космоса, ако Voyager 2 се изстрелваше утре. Ми трябва да направиш анкета. Трябва да направя анкета. Ще направя анкета, следете и анкетата. И живот и здраве, ще изстреляме. Мислим да закачим, да запишем. Представи, ще го запишем на диск и с Хелей в балон ще го изстреляме. Да, и до стратосферата. Да, то ще се разбие на парчета в нечий заден двор. Всичко беше... Да, как се всичко беше хубаво. Всичко беше хубаво. И нас ни беше много приятно. Успех сега на тебе с пускането и на вас приятно слушане. Екстравелт и парчето е The Inkling.